Здравейте, аз съм отново The Hunter и отново ще снимам в латински Майнкрафт. Този път ще ви покажа как се прави рез. И така, нека започваме. Това е малки основи на къщичка. Разбира се, само образно код да ви покажа. Така съм го очертал. Да ги изтрепите. Не само да сложа броните. То. И така, от и тук съм го очертал с... Специално в този сервер се прави рез с дървена брадва. И ето така цъкате с лявото копче. Или с дясното, няма значение. Аз сега ще го направя с лявото. И така ви се изписват едни букви. Координати. И така. Сега отивате до другия край на реса по диагонал и искате с другото копче, с дясното. В моят случай с дясното. Така. Готово. Оп. И отново ви се изписват едни координати. Сега пишете res select vect. Пропуснах да ви кажа, че в този сервер res е неограничен. Така, натискате го и така res ви селектира от земята, от бедрога до най-високата точка, която може да се строи. След това пишете res create и тук пишете името на реса. Името на реса. Например, Create YouTube. Така. И ето виждате, вече съм се го кратнал. Така, ако искате да добавите някой приятел, пишете ето това res, pset. И тук пишете пак името на реса. След това пишете името на приятеля ви. След това пишете trusted true. И го натискате. След това, ако искате да махнете правата на някой от резиденцията си, т.е. той да не може да... Вече да сте му... като другите да не може да туши във вашата резиденция, пишете trusted false. Така, ако искате да пуснете PvP-то, пишете така res set PvP true. А пък ако искате да го спрете res PvP false. И добре, това мисля, че така обясня го достатъчно ясно, но за всеки случай, ако нещо не сте разбрали, пишете в коментарите, ще ви го обясня. И така, това беше от мен. До нови